Насърчаване на туристическите дейности. Мярка 313 от Стратегията за местно развитие. Основни цели на тази мярка са насърчаване на растежа на доходите и създаването на заетост на територията на местна инициативна група Елхово, чрез подпомагане развитието на интегриран селски туризъм и разнообразяване и подобряване на туристическата инфраструктура, атракциите и съоръженията за посетителите. Подкрепата за развитието на интегриран селски туризъм, основан на социалните, културни, природни и човешки ресурси, ще има важно значение както за създаването на допълнителни доходи и работни места на територията на местна инициативна група Елхово, така и за опазване на богатото културно-историческо и природно наследство. Изграждането на съоръжения за насърчаване на развитието на туризма ще подобри достъпът на голяма част от територията на МИГ Елхово до дейности, свързани с спорта и отдиха, и ще допринесат за повишаване на икономическото му благосъстояние и качеството на живот. По мярката насърчаване на туристическите дейности могат да кандидатстват за финансиране община Елхово и юридически лица с нестопанска цел, регистрирани по Закона за юридическите лица с нестопанска цел. Допустими за финансово подпомагане са следните разходи, предназначени за постигане на целите на проекта: изграждане, реконструкция и или ремонт на сгради, съоръжения, помещения и или друга недвижима собственост, разходи, свързани с прякото изпълнение на строително-ремонтните и строително-монтажните дейности, непредвидени разходи в размер до 5% от стойността на одобрените разходи по буква А. И още закупуване на машини, съоръжения и оборудване, включително и компютърен софтуер и специализирана техника до пазарната им стойност. Допустими са и общи разходи, свързани с консултации, включващи предпроектни проучвания и изследвания, изготвяне на оценка за въздействието върху околната среда, екологична оценка, подготовка и окомплектоване на пакета от документи за кандидатстване, както и консултантски услуги, свързани с изпълнението и отчитането на дейностите по проекта до изплащане на помощта, хонорари за правни услуги, архитекти, инженери и за други дейности и услуги, необходими за подготовката, изпълнението и отчитането на дейностите по проекта. За общи разходи се смятат и тези, които са свързани с маркетинг на туристическите продукти на местно ниво, разработване и разпространение на маркетингови стратегии, рекламни и информационни материали, разработване на електронни системи, придобиване на патентни права и лицензии, необходими за изготвяне и изпълнение на дейностите по проекта. Финансови параметри на проектите. Минималният размер на проектите е левовата равностойност на 3000 евро. Максималният размер на проектите е левовата равностойност на 50 000 евро за проектите на общината и левовата равностойност на 20 000 евро за проекти на юридически лица с нестопанска цел, регистрирани по Закона за юридическите лица с нестопанска цел. Размерът на финансовата помощ по тази мярка е 100% от одобрените разходи за проекти на община Елхово, но не повече от левовата равностойност на 60 000 евро и за проекти на юридически лица с нестопанска цел, регистрирани по Закона за юридическите лица с нестопанска цел, за проекти в обществен интерес, не генериращи печалба, но не повече от левовата равностойност на 20 000 евро, за проекти, генериращи печалба на юридически лица с нестопанска цел, регистрирани по закона, финансовата помощ е в размер на 70% от одобрените разходи, но не повече от левовата равностойност на 20 000 евро. Заедно сме с директора на Етнографско-археологическия музей Елхово. Както знаем, община Елхово е входирала проект по мярка 313 на местна инициативна група Елхово, който изцяло ползвател ще бъде музея. Какви са идеите на проекта? Идеята на проекта е следната. Започна с една метафора. Музеят в Елхово разполага в своята експозиция с една хубава мома. Обаче за около 40 години дрехите са остарели, грима е поизвектял и идеята на проекта на тази хубава мома да сложим една хубава носия, малко грим, за да върне предишния си блясък. Защото експозицията, специално етнографията, е от 1972 година. Нейн автор е основоположникът на музея Иван Желязков. И за 40 или 50 години, които минаха от тогава, нещата в музеологията малко се промениха, навлязоха информационните технологии, т.е. належащо едно усъвременяване на самата експозиция в духа на времето.
Така че ние запазваме абсолютно всичко от тематико-експозиционния план, като внасяме нови елементи. Тоест, едно ново художествено пространствено оформление, едно ново модерно LED осветление, вкараме електронните пътеводители и така наречените киоски, които представляват информационни терминали. В основната експозиционна зала етнография на сградата на улица Шипка 4, като киоск ще има и в зала археология, заедно с електронни пътеводители, а отделно това в двора на музея ще направим един открит павилион, такива са замислите поне по проекта, в който да експонираме едрогабаритна земеделска техника и инвентар, които сега в момента стоят в хранилище и нямаме възможност как да ги изложим на открито. Казахте информационни технологии и киоски, по-специално в двата обекта, които Етнографски археологически музей в Елхово има. Каква информация всъщност ще има на тези киоски? Значи те ще дават информация не само обща за експозицията етнография и археология, но ще дават информация и за експонати, които не са в момента в експозиция, а са в депата, в фондохранилище. Защото тук се предполага, че в музея ще идат не само масови посетители, за тях може би точната дума не е достатъчно, но те се задоволяват почти с експозиции на музея, докато идвайки колеги, които търсят по-детайлно информация за етнографски и археологически артефакти, чрез тях те ще могат да намират информация и за тези, които са в депа. Каква част от фонда на музея реално е изложена в двата обекта, с които разполагате в град Елхово? Значи в експозиция археология са изложени около 50% от археологическите артефакти. Докато останалите са или в вид, който имат по-скоро научно предназначение, но не експозиционно, или са на реставрации и по-късно ще намерят място в експозиции. Докато обаче в етнографската експозиция картинката е друга. Ние имаме възможност върху 600 квадратни метра разгърната експозиционна площ да покажем не повече от 20% от това, което има в фонд етнография. И именно с помощта на тези киоски ще могат да се видят голямото разнообразие например виста на елховската сукманена носия, защото от нея има стотици екземпляри, а сме показали не повече от 40. Каква част от новата информация, която ще се представи чрез новите технологии, ще бъде чуждоязично достъпна? Значи замисъл е информацията да бъде достъпна еднакво както за българските посетители, така и за чуждите. Например, в тези електронни аудиогидове информацията ще бъде записана на 6 езика, освен българският. Същата е информацията, която ще бъде предоставена чрез киоските, чрез тези информационни терминали. Тоест, по този начин се надяваме езиковата бариера за иностранни посетители да падне на цяло. Казахте 6 езика, освен български и английски. Кои са другите езици? Английски, френски, немски, италиански, испански.